Аз също имам дъщеря и един ден тя ще стане на 18 години, така че и тя ще може да бъде на нейното място. Другите такива случаи бяха още по-трагични, защото жените вече не са сред нас, но мисля, че е време за реформа и време за промени. Трябва жените да имат защита. Свидетели сме на това, че твърде много жени губят живота си поради бездействието на органите. Всъщност не е първият единствен такъв случай. Това е нещо, което се случва едва ли не ежеседмично. Това не е нормално и това не може да продължава.